15 април 2024 година Хабиби се върна от отпуска и така е залегнал над работното си място. Мале, как ще работим? Трудно, трудно, брате, се живее с херингата неразбрана. Пуши, пие по цял ден. Ето, уважаеми зрители и радиослушатели, къде отиваме? Guardian, Downtown Guardian, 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 5 било и Water Saver, любимите ми места за ходене. Мистер Херинг, do you want to get my paper rock and to go to Guardian? Why? You want? Okay, get the paper. Херингата, като му казах даунтаун, и херингата вика, о, ноу, вика. О, е, и после вика, о, ноу. За съжаление, днеска на 14 април трябва да работим. 14, 15, бе. 15 трябва да е, да. Беха го измили, едни ми го изцапаха с цимент. Хето ви, херингата. Документален филм Херингата спи. О, той се събуди. О, е. Always. Вигам къде ти огледалото, ми вика, падна от само себе си. Ама верно се е отвъртял. Ето го, Едуардо, сега си чеква гумите. Аз само като ги видя и ми става ясно, че са добре. Ако не са добре, ще ги направят. Тук има сервизи. Няма страшно. Тук е като, как се казва, тук сме на море. Нещо стане, веднага се обаждаш по телефона и понякога чакаш до 6 часа. Както от декември месец, Азия. Това се нарича pre-trip inspection. Херингата сладко-сладко спи. Той е по-късно. Не е смисъл, не бърза, няма такива апойнменти за време. Дяви ме днеска, занулихме ли, бе? Занулили сме. Колко мили има този камион? Откакто смениха двигателя, 14388 мили. На грин не караме, ние само мръсна газ даваме. Дизел партикулейт филтър пак се е натрупало. Тук локсо, локове, вейкъл сетингс, турбо, няма. 4 PSI е налягането във възглавниците. 6011 часа откакто е създаден камиона е работил. Това може би за цялото. Тук часовници, даш, Dash, Lightning Units, време, Language, Custom Gauges, въобще както си трябва. Пристига байполски. Why they fucking stop over there on my spot, the other guys with the Peterbilt? They take... Гледайте сега. Гледайте, ето типичен контейнеровоз пан-полски. Всичко има клещи, горелки. Нема това, онова. Той е екипиран. И камиона му е чист. Това е първият чист камион от Railroad-а. Всичко друго аз съм ви показал какви са. И трябва да имаш въздух. Ето, носи си специален маркуч. Трябва да имаш чук, трябва да имаш клещи да режеш болтовете на контейнерите. Трябва да имаш тулбокс, DMX инструмент, и трябва да имаш горелка. То е екипиране. Hazmat, because he's... Oh, for the placards? Yeah, yeah, I know that. I've been doing containers 1.5 years, no, 1 year, for
I was a contractor for contractor that he was to work for Jimmy Hunt. And this is the best helper. Well, this, we in Bulgaria, we call this the main tool. Sometimes he start open or hard. I know. Вика, главни инструменти. Аре, чеш. Я сега да си сертифицираме дните, дето не сме карали и сме карали мотор. За днеска няма да го сертифицираме. И жена ми каза, изчисти си таблета, срамота да правиш такива филми с мръсния таблет. Еми, какво да правя? Шофьорска работа, бе. Изчисто, обещавам. Ето го бе херингата, бе, душичките. Как бавно, бавно излиза. Мързи го, те го боли. Ако го боли толкова, ще вземе да умре. Я сега вижте тук какво е направил този училищния автобус. То още седи там с Хюндая. Добре, че не е поставил знака 36 при осигури предимство, защото трябва и двете линии да спират. Той е по-милостив. Дошъл е да вземе черни от жените тук, защото тук е само Black Sabbath тая ерия. Аз отивам в Guardian, уважаеми зрители, и карам с 25 и така ми се спи хубаво. След вчерашното каране, днеска трябва да работим. Хабибито се върна от отпуска. Херингата непрекъснато ме ядосва. Ще взема да си фърля въжето, да ви кажа. Но все не ми достига сила. Ох! Ао, как ме болят крака, ръце, всичко! 321 мили, точно го изчислих с нощи. 321 мили на хаябусата, така свит. Аз се опитвам да приема аеродинамична форма и гледам Стойко кара покрай мен, ама залегнал зад стъклото отпред, зад склюдата и надува яко. Аз се напъвам да се наведа, обаче ми пречи. Пречи ми, това корема ми пречи. И трябва да ме вее вятъра, така малко по-прав. Ама добро каране беше, много голям кеф. Ето, да, другар кеф познавам отдавна. Тя не прекъсна, но си седи тук. Колкото пъти мина по Норта Веню, винаги я виждам нея. От време на време давам и там, като имам нещо. Бисквити, шоколад, вафли, боровец. О, трябва да купа вафли боровец. Остана ми само една вафла, но остана в кутията цяло. Днеска много тегаво, уважаеми. Много. Не знам как ще изкарам деня. Обаче, вчера след карането вечерта масаж с масажора, напих се с разни такива вещества обезболяващи. Не, аспирин взех, за да не направя мускулна треска, и днеска съм така горе-долу бива. О, намазах се с болтарен, защото ме боляха краката здраво. Освен че караме мотори, сме и подвижна аптека. Имам толкова лекарства, че трябва да отворя аптеката. Ето тук е моят любим магазин. Отдавна не съм го посещавал. Да си купа такова, как се казва. Ей. Абе, такива сладки работи. Защото тук са $1.25, по бензиностанците са $3.19. Вчера на Леви снимах $3.09. И най-накрая в 8 часа и 2 минути дойдохме до Ашланд, Милоки и Division. Ето, да не кажете, че ви лъжи. Горе пише Division, отсреща пише Ашланд, следващия светофар е Милоки. Тук се образува един триъгълник, защото Милоки върви на юго-исток, косо на другите, а другите вървят изток-запад, север-юг. Както и Стара Загора, след
опожаряването по време на турското робство и на руско-турската освободителна война, Стара Загора, знаете, е опожарена. И след това я правят наново и затова е единствения град в България, където улиците са на квадрат, на квадратни, как се нарича. Изток, запад, север, юг. Това е. То с този лайф електрически велосипед, как може да бъде бутнат от някой шофьор, който не внимава. Ето бе, Караенев, гледай. Другарката си разсожда кучето, желая да съм куче в Чикаго. Почна да се стопля времето. Предложих на жена ми да повозя на мотор. Тя каза на големия мотор. Тя иска големи неща. На големия мотор да я возя. Добре, каза. Ще организираме специално за вас пътешествие. И се нави да видим следващата седмица какво ще стане. То сега, лявата линия винаги остава някой така да ти препречва пъти, затова трябва да внимаваш. Сега минаваме по 90-94 по Division. БДЖ-то тук върви. След което минаваме Елстън и след това по Дъвделения мост и се позоваваме на Норбранч. Зелено, ние сме. Ето го бе, хулиган бе! Как мина от дясно, а? Ето, надолу е циментовата база. Бетонния възел, така ги казаха в България. Бетонен възел. А ние отиваме на Guardian. Да видим как ще взимаме завоите. Взехме ги. И срещу нас се открива величествената сграда на Willis Tower. Това е най-високата сграда на американския континент, може би. Дълго време. А ние идваме на Guardian. Имаме delivery от южната страна. Няма никой тук, може да си правим маневри, колкото си искаме. Няма никой, бе. Само че от тази страна има стълб. Да не вземеме стълба с нас, уважаеми другари и другарки. Няма да го вземеме. Аз вече забрих на къде да въртам вулана. Сутринта не мога паркирам Мерцедес. Ериката вика, бе, трябва да ходиш на училище за шофьори. Викам, добре, ще идам. Както се случва в приказките за добрите забравящи шофьори, аз имам рулетна врата. Фидел я затвори тази сутрин, Феделита. И сега отивам да си отварям вратите. Като си мисля, че са такива swing doors, настрани се отварят. И отидох до края на камиона и установих, че има рулетна врата. Те ще си отворят отвътре. Айди! Сега напишем документите. Айде бе, какво става? Тия бъмпари. Дойдохме на Guardian. Часът е 8 и 10. Кажи бе, какво искаш бе? Гасок ли си? Къв си? Това е патица. Е, сега ще ти даде бе, сега ще ти даде. Стой тук. Айде, ела тук. Ела. Айде. Хоп. Айде той да хапне нещо. Не стига, повече няма. Аз няма какво да ям.
Ела при дедо. Ела, ела, ела. Ай. Айде, ела. Ела. Само да не ме... Да ме кореш, аре? Ела. Ела, ела, ела. Дръж, айде яш. Еми, глупава гъска. Аз съм добронамерен, тя не ме слуша. Ао, вижте каква красота. Как са разцъфнали дърветата вече. Друго си е пролетта, като дойде, а? И особено, пък като те пратят в даунтаун. Да отивам до Water Saver, Chicago Falls Company. Ето ви бетонов възел, Кремиковци. Не, там е... Там е друго нещо, ама сигурно имат и бетонов възел. Аз съм тук да завиеме в дясно, защото там не мога да направим лев за боя. Е, долу където е този надлез на БДЖ. Браво, бе! Все още съм под вчерашните впечатления и въобще камиона ми се вижда сякаш върви като костенурка. Защото, нали ви казах, инсектите, мравките, безкрилени насекоми, те са различни там. Видове, родове и така нататък. Та мравките в сравнение с големината са много бързи животни. Животни... Не, да се кома. Я тази другарка как се загледала в телефона, мога да бутна някакъв. Айде бе, давайте бе. Chicago Vendor Supply, конкурентите на Walgreens. Всичко, което има на East Coast, веднага има и в Чикаго. На East Coast има American Airlines, тук има United Airlines. Walgreens, тук има Chicago Vendor Supply, CVS Pharmacy. Тук правите един ляв завой и отивате на Милоки. Но внимавате да не вземете някоя кола с вас. Така си изнасяте ясно, за да мога да гледате кой ще дойде. Защото тук е потъгъл и е много неприятно. Не, Милоки е потъгъл. Ние сме перпендикулярно нос. Саут. Север юг, исках да кажа. Извинявайте за чуждиците в български език. Е, сега на Ери ще направим един ляв завой. Е, там където е автобуса. И се устремяваме към другото деливари. Това е доста тежко е. Възглавниците са на 52. В смисъл, че е много напред. Не е много, но така е сложено. Това с велосипеда ще чака там пречеда. Чакай, чакай. Може да ви покажи среден път. Не. Трябва да държи ги кормилото. Ей, тук щупих трейлера с една висулка. Срам и позор. Имам го на видео, вие не гледате обаче. Нищо не казвате. Ай, ай. На тези дори не са им отворени токовете. Айде, ние сме зелено.
А ето сега любимецът мой 13, Джо Босио, ми даде един пикап. Сега съм в даунтаун от източната страна на 90-ката. 90-ката и 94, а дадоха ми пак даунтаун, ама малко по-на запад. Налара ми в една компания, там не съм ходил сигурно от 2021 година. Ще ме да вземе там един товар и така. Се от Милуоки, ще идам тук на Чикаго, ще идам на... отивам на запад от Чикаго, след което на Ашлан, тя върви надолу, ще слеза по Ашлан надолу до... до къде? До 290-ката и Рузвелт. На Рузвелт се качи и ще карам по нея до Ларами. И там е компанията. Скоро Ненко ли там ме питаше къде да ходи и обяснявах. И аз отивам сега там. По нареждане на Джо Босио. Тук не знам колко кюшета са. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Огден, Чикаго. На Огден не отивайте, тук не ходете на Огден. Е, отивате на Чикаго. Защото Огден тук има ЖП-БДЖ надземно. И е много ниско. Я сега плашвам на юг. Тук има един много нисък напъс. Шаши паника за шофьорите на Тойота. 13:10. Вървите и гледате табелите. Те жълтите дето са. Защото като не ги гледате и като е 13:04 става лош шум с отваряне. Да? Вижте дървцетата, дърветата цъфнаха. 13:10 минаваме, на 13:06 минаваме. Да. Е, долу ще излеземе на Ръж хоспитал. Под него ще завиваме по Рузвелт. И там има един навлез, ама той е за тръби такива. Тури ли са тръби за парното, големи такива? Пренасещи. Всичко е проверено. 13:00 left turn. Ето, виждате ли отдолу под лейк, на лейк, е, това е лейк. 13:00, тук не идвайте. И няма да завивате наляво. И каква е тази жица, дед виси отгоре, бе? Да, сега ще я вземе с нас. Лейк е опасно, опасно место. На запад от Сисеро върви. Мога да ходиш тук под лените. Обаче тук не. Вижте какво е тесничко. Не тесничко, ами нисичко. Има една голяма, ама черпа, много голяма, много стара. Е, стара, стара. От началото на миналия век. 1900-та година. Ето ви Ашлан. Там в далечината се вижда източния павилион на Ръж хоспитал, където не отмето. Огден, аз можех да дойда оттам, ама по-добре да не идвам. Тук всичките имена на президенти, като ги почнете, Джеферсон, Медисън, тия по-съвременните кръщават тия интерстейтовете.
Ето в далечината това лъскавия павилион е източния павилион, а там дето се показва бялото, ето така, това дето е заоблено, но това е западния павилион на Ръж хоспитал, на болницата Ръж, която е, мисля, че на 6-то место от... Абе, в първата десетка, на първо место е Синай хоспитал, най-големите специалисти в това са. В Лос-Анджелес. Там всички артисти, холивудски звезди ходят там да се лекуват, защото и те са хора като нас. По една случайно са станали звезди. Ние сме локални звезди в Ютуб за 1000 човека. Един приятел вика, доктора вика, ти вика, уред ли си? Викам, его и друг президент, Монро. Викам, защо? Що си губиш времето? Казвам, това на мен ми достава удоволствие. Ама викам, и един зрител да има и той. Еги тук, тук консулата, мексиканския консулат на Адамс. Консулато Генерал де Мексико. Чакат. Ел мехикано съспетамос де ла виза партикуляр пара Естадос Унидос. О, полис, полис, полис. Добре. Ето готово, бе. Ето го нашия човек. Значи му наеме Вапли Боровец. Take some breakfast. Say hello to my people in Bulgaria. Hello. Thank you. Thank you. Вижте дали колко съм известен. А, тук между просеците в Чикаго, а? Ето ви 290. Тук минаваме. Само че да се е променила височината. Ето ви 290-ката на изток. А тук е Ръж. Това е Конгрес Парквей. Това го направиха за нула време преди 2 години, може би, или 1 година. А е, това е старата сграда, която не е много стара. По-на запад има още по-стара. И малко по-надолу е Рузвелт. На Рузвелт правиме 10 завои и караме докато припаднем. До Ларами. Ларами къде е, бе? Ларами е преди... преди Сисър ли? Да, преди Сисър, мисля. Или не. Ще видим, няма страх. Както ви казах и обещах, къде дойдохме? Плашвам до Рузвелт. Намирам се от южната страна на 290. На Рузвелт правят 10 завоя. Това е Бучар. Мале, тя... Я събират и извън Чикаго някъде правят един клуб, слагат на там разни... Правят едно съоръжение за добиване на метан. Слагат, затрупват, слагат, затрупват. Те започват по някое време пикниенето се отделя метан. И ето от тук, като бота рекати, да не ходите по 290-та, калпите леки. Това е цял комплекс болничен, отгоре до тук. На Ръж хоспитал, его. Disability Health Social Policy Building, Рузвелт Роуд. Нагоре е болницата. Това се сгради на болницата, на паркинг и града. Там. Паулина Стрит. Ето на Паула, тук се разпили даже улица. Паула, Паулина. Това ще стане ли скоро зелено? Ето бе, това тук е какво е, бе? Не мога да ви кажа и аз, уважаеми зрители. Да не е линия някаква, те... Аз тук е... Линия, бе, линия, бе. Да. ЖПБДЖ, линия. Ето ги, бе, въобще не ме гледат. Какво правят? Чикаго полис въобще не се интересува от особено път на чемпионите на Пърна. Техното главно правило е да се приберат в къщи живи, защото бая пуцат, като още доста стрелят. Оля, резиденция, тук правят нова къщичка, нов блокет.
тук е University of Illinois Hospital and Health Science System. Тук уча студентите. Тук е и най-старата болница. Аз и в нея съм ходил, там, да, там те изследват без пари. Карах един Петро, имаше големи проблеми, те двама братя, ткачуците, да. Петро и Иван ткачук. И така им викахме, значи това е било 2006 година. И ткачука се разболя, някакъв хемороид го натисна, много болки. И тук го докарах емърдженси ткачука и той вика, сега вика, Миша, сколко ден ги забират у меня? Вика, спокойно бе. Вие ти си съгласен да умреш, мама му стара? Полицая прибра някакво дърво. А, да, ето, полицая прибра дървото вътре. Отмало от някакви от тия, дето режат дървета. Вика, Миша, сколко денги у меня забират? Забират си е денги. Вика, спокойно бе, вика, нали те доведох тук, вика. Го проснаха там по корен, правиха му някакви манипулации над качука и го изкараха. И казват, иде да си вземете обезболяващо. Отивам аптеката на болничната аптека без пари, пак няма обезболяващо. Нямаше никакви. Айде с качука отидох и му дадох някакви, имах там ибупрофени, те се продаваха свободно, ама качука той е хахоль, украинец, не знае. И снабдих го с лекарства времено, докато си вземе други като по рецепта. Ето ми по Рузвелт. Вижте го къде е този специалист. Минава от ясно. Това е минималната височина на мостове, надлези и така нататък, където може да минете. Той отпрете 11,6, той е нисък трейлер. И неправилно ги учат. С този ниският той ще свикне да кара. Това е училище, бизнес колледж, студент драйвер. Ще свикне да кара такъв и като му дадат 13,6 и ще, вече ще е забравил. Е, той е 48-ица. Ето ви Сисеро. Ти след Сисеро трябва да хода на Оларан. Вижте как се мъчат те. То какъв е пипочарка ли е, железарка ли е. Ай, пипочарка ли е. Той къс. Там където пише Furniture Center, отзад къв говори има, как се влиза. Въобще спомени. Ето тук е тази компания, това следващия светофар е Ларами. А това е City of Sisson, това е един събърб в Чикаго. И казвам, че най-крайни на кемните хора са тук. Тук в дясно трябва да завия и да, да търсим тази компания. Некви хранителни добавки да се търсим. Брашно ли, цимент ли, не знам, ама две неща или как. Ами ние сме тук. Варам. Давай на тук как. Като влеземе, къде ще идем? Ето го черна си събрал багаж. Това ма е всичко, което има. Това е лесно. А ние тук в тия сукаци, мале, къде си тия Дудек и Бог. Ще ме Дудек и Бог. 51-50, 13-11, гледай какви са тия гюмезарски врати. Ако не сме на север още, кова Америка, води се 1001 ларами. Ето тук тия сгради трябва да само откъде се влиза, ей уса. Аде, забранено за камиони. Крейн Логистикс. Тук не сме, тук не сме. Това е преди линията. Main freight, ма. Ще ми спадна. Ето бе, Granger, Warren, 1001. Хората, браво, турили си табели. Браво на вас, много ви благодаря. Да бе.
shipping, receiving, къде сте, да се шипват и да се ресейват. И от тук да имаме то, как тук на карулката, как пуска бариерата. Don't look at me, just tell me how much cost the how they call this type of what's the name? How they make your cut or bright or I don't know. How much it cost? It costs $100. $100? Man, do you know how much whiskey is this? 4-3 bottles. Good Glenlivet. Okay. You like yourself, huh? This is what you gotta do, buddy. Yeah. You're gonna put the truck under the fridge for a moment. Okay. And then you're gonna go down and check in at door 27. They're gonna give one of these docks right here. So how I can walk with my artificial knee? This is the problem. I'll manage. You manage? Thank you. Yes, sir. Okay, sir. How is the type, how they call this cut? Dreads. Okay, from where? Jamaican. Jamaican. Are you from Jamaica? No, I'm from America. Oh, you're American. And I'm from Bulgaria. Bulgaria? Yeah. You're doing well, though. You speak good, I understand. Thank you. You drive truck? This is the very important thing. I speak 8 languages from 3 different group of languages. I never been learning English in the school, or I've never been studying in the school. When I came here, I start to learn, but my primary foreign language in the country of origin where I used to study was German. And I speak German. You speak German? Yes, I speak German, I speak Russian, Serbo-Croatian, Romanian, Italian, Spanish. What, I have to go to work for the United Nations? No way, man. I'm too old. Yeah, I can work, but to stay in the office, I am a free bird, you know. I like different. Absolutely. Thank you, sir. So, vika parkiraj tuka perpendicularno. Kade da parkiraš? Gledajte gren kade se naredili trailer. Ние тук ще паркирам, бе. Аз нализам по-мързелив. Ама да не вземем тук и колоните на моста, защото гледайте колко е тесно. Тесно, тесно! С Едуаро, тесно. Ясно, искам да кажа за мен. Това са моите лингвистични способности. Ама ако турим и диалектите, старозагорски и дупнишки, тогава става... О! Много езици мога да говоря. Език мой, враг мой. И аз сега да ходим да се чекваме, да се разчекнем. Те пък си импортирали валяк. Нещо ще ви асфалтират тук явно, има много дупки. Видяхте преди като влизах, какво стара. Сега тези юнаци тук в Грейн не са готови нито с документите, нито с етикетите. И току-що в офиса ми казаха една мексиканка, вика, иди си в камиона и чакай, остави ми номера, аз ще ти се обада, като станат готови документите, отиваш да паркираш на 24-25 врата, като ти извикам. Иначе седите тука под моста на Ларами. Тука мога да излезете отгоре на 290-ката. Ако искате, да? Аз не искам. Аз хода долу на Рузвелт и оттам хода на Манхайм. Продължението на юг на Манхайм след Сисеро е Лагранч. Не Сисер, глупост. Сърмак. Си половина изгубих на Грейн. Докато направят документите, докато не натварят, сега от тук излизам.
излизаме. Варен. Искате да идете на едната страна, вървите на запад. Ето към, като не е отивате. Няма вест ни от Джо, ни от Босио. Така. Ще чакам след 15 минути, ще им се обада. Сигурно ще я накарат да правят деливари веднага, защото това е бездушна, така бездушна пътка. Абе, каквото кажете? От тук е Рузва, полека, на 290, да не ми си ходиш. Ето, отгоре, ама. Нет. Е, от миналата година, ноември месец ли беше или по-рано, не съм ходил тук в тази алеярската работилница. Ето, отгоре. Така, по Рузвел до Легранч, където става нагоре Манхайм. И сега отивам и си качвам на 290, защото трябва да отивам в Елмхърст. И в Елмхърст трябва да я да правя на Уестчестър. Е, тега му днеска, бе, един час, леле, сега само ги направя двата и да кажат, и аз си отидем вкъщи. Ще идва да оправя валкюрата, бе. Затворя карбураторите, да запаля, защото съм обещал на жена ми, че ще я водя следващата събота. Ама чакайте, на следващата събота е 12-ти. Еми, откриване на мото сезона. Еми, иска я пусна, иска да съм, ама ай, ще ли? Да, година ще ходим с валкюрата, защото ако дойде господарката на пръстени, леле, леле, Хилсайд, City of Hillside. Чакаме зелена стрелка, тук е. Лов Роуд тук за камион е затворена, не дават. Така, затова ние къде ще караме по 290-ката и къде ще излезем на Елмхърст Роуд, на глупост, на Йорк. Да, да, тя на север от Иво на Елмхърст, това се върна. Тя, ако искате да вървите на запад до Булкайова, пашете 88. Всъщност това си е продължението на 290, като тук разклонява се всъщност. Тук започва 88-та. А ние оставаме в 10-те ленти, защото ще се движим по 290 до Йорк Роуд. От юг на север до Гран, там може да се върви с камион. Обаче от север на юг, от Грин Стрит, там където ние завиваме за нашата компания, не може нито път на запад по Грин Стрит, нито на юг по Елмхърст. Ето, 294, Милоки, на север рампата е затворена с оранжевия етикет. Е, това тук е този прословут мост, който идва отгоре от 294. Тук излизат. Ето ги тези колци, дето са забити там. И още трябва да ги дозабиват всъщност. Ние стоиме в ляво, всичките идват от 294, които искат да идат на 290-ката и по 294 догоре до 90 да не плащат. Тук излизат и от тук през 355 е машината готова за забиване. Всички тук минават, защото тук не се плаща. За един контрактор, собственик на камион, всяко нещо е от значение. Всяко. По отношение на пестенето, аз така и не се научих. Въпреки, че имах свой камион, ремарке, риферско. Еми, дадат някакъв курс, ще го гледам, взимам го. Пък той, че ще е там на 90 стинки на миля, 90 цента. И по едно време жена ми дигна ръце и вика, слушай, вика си,
Я и къде да бъдеш контрактор. Стига си дигал прах по пътищата. Я си стой тук. И така ме туриха в робство. Така вече е колко години? 13 в Латки с 15 години в Латки с глупости. 13 години в РНМ и 2 години в... От 10-та година съм робче. Да. Ето ми 294 оттатък как е направена, оградена, направена както се трябва. Значи Лейк Стрит, Норт Авеню, от Лейк, ако излезете, защото на този изход мога да излезете, видите, по Рейлроуд Авеню, от Лейк Рейлроуд до 64-та. И там вече нагоре към нашите компании. Ама ние тук няма да ходим. Сега не се прибираме за сега, не е? Леле, аре карите, Норт, Лейк. Ние ще излеземе на Йорк, на север. До Гран. На Гран правиме ляв завой на индустрия ли беше повече там. Ами не знам аз къде е, но улиците не им помним на вече. Ето Йорк Роуд, една миля. Ето тук. Камионите употребяват 4-10 линии. А ние къде излеземе? На Йорк. Тойота нещо много, много остро влиза за бетонките. Ама... И отиваме на Йорк, на север. От тук на 3 мили нагоре или 4 мили нагоре нашите компания. Много близо са. Ето това са 4 мили, 6-7 км са. Нищо, все едно да идеш от... От Дупница, от Бишик, малът център. Ето Йорк, Йорк. Вижте сега тук. Ето тук имам и друг пикап. Е оттатък в Налудлон. Ще трябва да излеза на Лейк. На запад. Това, че няма. Първо да направя този пикап, че затварят в 2 часа. Часът е сега 1:03. Значи трябва да правите сметка и за времето. Има компании с приоритет. Трябва да вземете товара, защото затварят. По-рано. Това трябва и да внимавате с таблета. Каква е информация, какво е записано, в колко часа затварят. Те обикновено нашите слагат час до 2 часа променят времето. Ако затварят в 4, те казват в 2 затварят, давай бързай и се трепеш, отиваш там и те викат, о, вика, ние затваряме вика от 4. Тогава теглиш една благословия на Джо и на Тим и така. Аз по едно време ги записвах. Всяка компания, където ходих, имах един тефтер, обаче у стария камион некъде го изгубих. Не мога, не го знам къде. А може да и некъде в гаражите. Аз като събирах багажите от стария камион, натрупах всичко и в един от гаражите, мисля, че там некъде. И в този тефтер бележник. Бех записал всички, които къде и кога затварят, в колко часа и те ми дадат нещо и ми почват да ме ядосват. Давай, аз викам, добре, ще давам. И не давам. Да. В далечината какво виждаме? Гранд Авеню. Я далече. А тук имаме ни врагове. Е, където пише там на тази табела Fredliner, Western Star. Е, тук има един. А, такъв е. Приемчик е тук, където пише сервис. Този е това, ще му изкубя брадата. Нагъл, бате, някакъв хил бил. И една вечер идва тук и почва да ми се кара нещо. Да ми вика, ти ли си, вика, тоя... Толвачите нашите се оплакват от тебе, искал си да ги пиеш. Абе, викам, ако имаш такъв атитюд, да не като се държиш така, викам, няма да се очуда, ако те набия и тебе, викам, ако дойдеш някъде така на место, където няма камери.
много нагъл. Направо бях издивял тогава на нощ. Дойдох да си взимам багажите, дали камиона ми беше пак на ремонт. Това беше първи, след 1 декември, значи некъде към... Като го направиха камиона тогава, това беше страшна работа. Така ми се щеше да му скоча, да му разбия наглата му цуна, обаче не може. Може. Аз не съм такъв, хора, разберете. Не съм агресивен човек. Седа, ама те си издевателстват на тебе. Правят се на много умници и после викам, какво избираш да викаш? Полицията викам или линейка? И така. И така трябва да стигнем до земното кълбо, направено от тръби и ламарини. Ето го виждаме в далечината. Райтвуд. Таблета, ако ви покажа къде показва този адрес на това, ако не знаеш, този адрес го показва оттатък, от другата страна на това на Йорк, в Residential Area. Да. Обаче, ти като си знаеш урока, бил си отличник, и къде идваш, виж къде трябва. Ето и Glenrock компанията. Леле, сега пак трябва да слизам. О, не. Трябва да се регистрирам. Къде, кой какво е работил по времето на другарията, кой е бил член на партията, кой не е. И се започват едни разпити. Дай си книжка, дай си карта. И е така, късите нерви, пилят и лекичко.